Здравейте ви, боксери, аз съм Вентото, тук съм с Волс и правим първи епизод на нашето оцеляване. Както виждате, оттрепах една овца и взех едно грас. О, ето дърво. Волс, събирай. Окей. Аз ще събера това. Ти събира някоя друго. И, значи, това е нашия първи епизод. Аз съм Вентото, това е Волс. Това вече го казах, прилича на глупа. Спри си музиката, че е малко дразнещо. Да, дразнещо. И звука ще се спра, да не лага. И това е нашия клип, първи епизод. Може да спре по някое време, защото камерата не ми е регистрирана. И така. Започваме клипа. О, намерих лава! Вос? А да взема ли фиданките от дървото? Не, не ти трябва. Намерих лава! Окей. И паяк. Ако ви харесва тек черпака, си пишете името в коментара и аз ще ви го пратя. Скайп името. И къде си, защото вече имам 44 обработени дърво и... Вау, бърз си. Тук е... Ами от едно дърво. От едно дърво? Да. Оф, събрах фидал. Търси дървета, почва да сапорт на луте. Който иска, може да си прати скайпа по същия начин, както да му прати черпака и да, и да му... И да му дам пак си опетах езика. Ще му... Ако ми хареса на колко години е, как говори, може да снима клип с мен. Да става известен. О! Ти смагла ли си, бе? Просто... А ти къде си? Ми събирам едно голямо дърво. Окей. Okay. Аз вече имам почти един стак. Един стак какво? Обработено дърво. Абе... Не ги обработвай, после ще ги обработим. Намерих прасета, ги убивам ли за храна? Да. Но ще трябва скоро да си правим къща. Е, скоро. Ние сега ще направим дупка в някоя планина и ще си направим там къща. Първо. Да, това е по-хубаво. Аз намерих една планина, но не знам дали става, защото е много така, много наклонена и малка. Да спортна ли? Не, аз мисля, тя е много малка. Иначе, я с телепортни, защото мисля, че намерих. Чакай да се опна. Да, телепортнах се. А, ето тук е перфектно. Да. Ние сме пещерняци и живеем в пещерата. Да. Слагам крафтинг тейбла да направя една кирка. Да. Така. Да си направили и на тебе? Не, аз си направя. Две атак демидж. Ето га копа е. А две или една врати ще слагам? Къде бе? Бе тука. А една бе, какво ще хъбим дървото? Ай стига толкова, няма да го правим като за. А да знаеш, че е PvP. И сега дай навътре да копам мен, да си имам ще. Аз ще направя една каменна кирка. Галиба. Чакай! Аз ще направя една кирка. Ще
За какво го чупи, бе? Баш когато направих фурната го чупи. Добре, само го пак. Имаш и дърво. Аз по дърво. Камъка ми е в теб. Да, на пържола. Ох, мерси. Направи и една печка. Че съм гладен. О, имам едно печене. Според мен тек черпака е много як, така че. И така, вече спираме ви бог, ще правим втори епизод, защото времето свършва. Извинявам се, но свършва. Ей, сега ще правим втори епизод, така че чао ви бог.